Това е майстор Станка Ганева. Тя се занимава с ръчна изработка на бижута от благородни метали. В практиката се е насочила в бижута основно от сребро, а техниките, които използва, са разнообразни. Една от тях е филиграна, при която от метална нишка се изработва подобен на нежна дантела мотив. Тук всяко бижу е уникално, никога не се повтарят, а в моделите си майстор Станка Ганева влага много креативност и творчество. Във всяко едно бижу майсторът оставя сърцето и любовта си. Всяко едно бижу носи духа на майстора и истинско богатство за всеки един ценител. Ателието по ръчна бижутерия на майстор Станка Ганева се намира на улицата на занаятите, възстановена и стопанисвана от регионална занаятчийска камара Пловдив.